мили са селяни от нашето село. Вкарвам ви в едно място, където друго място в подобно в България няма да видите. Това е склада на М-комплект с ауспуси за камиони, бусове, тирове, космически кораби и подводници. Ето, виждате, това е един склад, който блести с наличности. Виждате, това са меки връзки. Това са колена. Нещо, което е много търсено по някой път за едно такова коляно и генерацията на автобуса или камиона не може да работи правилно. Добре. И ето ви. Ето това е ауспух за камион, който е с DPF филтър, с катализатор. Колко? 4500. Да, цената на този ауспух е 4500 лева и цената му е такава, защото във връзка вътре има катализатор, DPF филтър. Добре. Нали? А този 3000 за DAF той катиц евро 5. Така, това е DPF филтър, не? Точно така. Това е DPF филтър за DAF. 105 тица евро 5. 105 евро 5. Както видите, трябва да ми диктуват, защото на мене ми изпускат маслените и компресионните сегменти. Възрастен човек. 3000. Ето тук. Да. Значи цената на този DPF филтър е 3000 лева. Разполагаме и с други такива, които поръчваме по заявка и доставят, не ги държиме на склад, защото са много скъпи. А, така. Освен това да знаете, че ние рециклираме такива DPF филтри. Значи и то доста успешно. Така, показвам ви тук един набор от колена с меки връзки за най-различни автомобили. Предимно дафове са тук. От тази страна са на Мерцедес. Къде? Мерцедес тук. Мерцедес. Горе, да. Средни тръби, изходящи, да. Тръби. Тук от дясната страна са Мерцедес. Ние държиме лидерство в монтажа на такива... Да, това са за Скания ауспуси. А те базуки какви са? Тръби. Средни. Това е тръба колекторна. Колекторна тръба за какво? За Скания. За Скания. Това са за Мерцедеси. Штан за Мерцедеси. Това е веко от лявата страна. И веко, колекторни тръби. Меки връзки. Едно време, когато имаше един идиот, който ходеше и чукаше по дърветата с едни табелки, ауспуси за камиони, бяхме стигнали до невъобразими финансови резултати, но днес сега, когато няма табелки, няма пари за табелки, няма пари за гориво, няма пари за винетки, поради което спряхме да слагаме такива табелки и това веднага се усети. Рекламата е нещо, което е много важно в бизнеса. Всъщност никой не знае какво е реклама, защото в българското законодателство няма определена термина реклама. Ще бъдете много изненадани, нали? Абе, това за какво са? Това са за манове. Това е за ман. ТГА. Манове ТГА. ТГ-Екс. ТГ-Екс.